последната седмица на Великия пост църквата нарича страстна, защото е посветена на възпоминанията за последните дни от земния живот на Спасителя, неговите страдания, кръсна смърт и погребение. На старобългарски страст означава страдание. По тази причина дните на Христовите страдания от влизането на Исус в Иерусалим за Пасха до смъртта му са наречени страстна седмица. Приближавайки се към кулминацията на тази седмица, всеки от дните от понеделник до събота е наречен велик. На велики понеделник Исус Христос влязал в Яроселимския храм и го намерил пълен с търговци. Божият син ги изгонил оттам, защото храмът е дом за молитва, а не тържище.